Балевски. Днес ще ви представя комплекта за ловинна безопасност. От какво се състои той? От лопата, сонда и лавинен предавател-приемател. Друго много важно нещо, което трябва да имаме, е аптечката с различни неща, които са ни необходими за първа долекарска помощ, тъй като все пак караме извън пистата и е много важно да сме подготвени, ако се случи нещо, да може да помогнем на хората, с които караме, или те да ни помогнат на нас. Така, сега да се концентрираме върху комплекта за лавинна безопасност. Това е лавинният предавател-приемател. Той се слага, когато сме готови за каране, преди да си обуем ските под якето. След малко ще покажа как става това. И задължително е да си проверим батериите преди да го използваме. Защото ако нямаме батерии, няма да ни свърши работа. Съответно, така. Следващия елемент, сондата. Как се става сондата? Пуска се надолу, издърпва се въжето. И така сондата е готова за употреба. Лавинната лопата, тя също е с разглобяема дръжка, за да е по-удобна за поставяне в раницата. Защо е необходимо да имаме всички тези неща? Сам по себе си лавинният предавател-приемател може да ни покаже локацията на затрупания, точното място, където е затрупан, но без останалите уреди, сондата и лопатата, ние не можем да достигнем до него за необходимия брой минути. Това е лавинният предавател-приемател. Преди да тръгнем да караме въобще или да сме се качили на лифта, е желателно да си го поставим и да го изпробваме. Слага се винаги под якето. Така, този модел по този начин се включва. Караме, натискаме. Имаме индикация за батерията 97%. Това е изключително важно, защото ако нямаме батерии, той не ни върши работа. Така. По този начин се поставя. И сме готови за каране. Така. Това е основното за комплекта за лавинна безопасност. Продължаваме с лавинната безопасност. Включили сме си уреда, проверили сме си батериите. Преди да излезнем извън пистата на най-горния лифт, трябва да се уверим, че хващаме сигнала от другите устройства. Как става това? Превключваме на търсене. Получаваме сигнала. Един по един каращите с нас трябва да се приближат. И когато се уверим, че това е техния сигнал, и даваме ОК и даваме знак на следващия. След това съответно се проверява и сигнала на проверяващия. Чак тогава сме готови да излезнем извън пистата. Независимо от степента на лавинната опасност, винаги трябва да проверяваме и да използваме устройство.